Как да привлечете нови клиенти в салона? На първо място, предложете нова услуга. Клиентите искат разнообразие и да се възползват от нещо, което до момента не са. На второ място, предложете нов продукт или нова марка. Това важи както за маникюра, така за педикюра и за фризьорство, козметика. На трето място, посетете надграждащ курс, който ще усъвършенства вече придобитите от вас знания. Много е важно да показвате, че искате да се учите и да придобивате нови знания и да усъвършенствате старите. На четвърто място, бъдете активни в социалните мрежи. Само оттам могат да разберат какво правите, какви маникюри правите, какви педикюри, как лакирате. Вече никой не разглежда мостри в салона, всеки разглежда всичко в интернет. И не на последно място, самата реклама на вашия салон сте самите вие. Винаги трябва да изглеждате добре, както в маникюра ви, педикюра ви, излъчването ви. Вие сте своята визитна картичка. За повече ценни съвети, моля, прочетете книгата "Маникюрът от хоби до професия".